Assim a gente tem duas squads, ou não? Esse tank. Os scout. Não, vamos ver, mano. Deploying flashbang. Me dá blizzard. Dá? Deploying flashbang. Flashbang agora mesmo. Throwing fire. Passa na top. Не гледам бъдхвойче. Той е един сам. Defense of the Nations. По 4 хита, 79 на 88. Не, аз не мисля, че ми направи. Ще запаля венци. Яко, горе. Горе там. Точно, двама отсайда идут. Подолу. Той ли е скъм? Аз не, това е индекс. Индекс. Laying down smoke. Throwing flashbang. Grenade out. Smoke. Throwing smoke. Dragon. Throwing flashbang. Ще ротепиш. Ма не мога. Throwing smoke. Го смокна ли? Не, няма смок. Го фашна ли? Стой на стол, обичам вас скрит. Пази тука, близко. Че флашна като панец мол. Няма, няма. Мога ги запали на мол. Те са далеч. Разбити ли да? Мида има двама. Двама, двама. Един е разбитна едва. Близко са, набиват. На стълби има един. И още един. Ти дропи има ли? Но не е паднал. Двама са тук, май. Там всички, всички са на бърба. Това са тия двамата, дете се забавиха от мида. Дадах каваш, така ще си купя помп. Вече не няма. Move it, move it!
Grenade. Grenade out. Throwing fire. Longer gore now. Smoke. Аз съм долу. Един я се запали, но бе чуем поне два. Се запали. Дроп може да се. Аз съм на дроп. Флашбенг. Имам преди горе. Тук на лонга има един. Два. Един точка. Какво е? С бомба точка, да. Мре. Само един. Какво си дърваш? Къп някъде. На дроп, дроп е, прискочи. Гренейд аут! Дам клас. Никога не сме някакви, аз не мога да играя. Не подценявайте, че вчера играх на клас. Майкът ми има вчера, какво стана? Кога бе? Бей! Още един дроп. Дропа. Това беше, това беше. Запали ли ги, бе? Не само, не едно време да се пали. Ама, казвай ми, защото аз мисля, че пали. Someone is hacking. Не е ти падане, не се спомни при самията. Спира ги бомба, ти те ги гърят. Сега запад. Не сега няма да оти си си, ама съм нещо. Причина смокля си го падна. Throwing smoke. Пошъл. Де дон са? Не, не, не. Нато са май. Да, те е спейк мен, нато са. Throwing smoke. Де на лонг. Throwing a grenade. Не е това, че? Throwing flashbang. Throwing fire. Не е долу, че. Аз съм на чикен, ще гледам с другите само. Roger that. Какви са шубе? На стерс. Чекам, че се лонг. Найс. Много аматьорско. Ма те и у нея вчера бях същите, нали? Абсолютно, да. Аз си спомням. Аз си спомням точно ти как се смееше, как набиват. Нали? Гледах просто, ако беше абсолютно лежит. Просто надо ли беше им това, но просто много му връзваш с мен. Е, да, да. Ние ги подценихме. Инцендиари. Как ти е? Просто беше на пикъл. 12 на 3, през 2 на 3, после. Инцендиари аут. Да, да. Инцендиари. Смок. Дроп, VENZ. Двама скочи. Сори, там бях повече, аз шифтим се. А калашни. Не бе, ти калашни, аз купя помпа. Ние сме 4 калашни.
Съм асист. Контра искам да имам калашник, като терорист искаме. Incendiary out. Laying down smoke. Fire in the hall. Grenade out. Лапса, лапса, на бето няма никой на лома. Да. Още не, още не, ако искаш. Не, ще стане. Пашъл. Това ма да. Два пъти не може да е. Беше ясно, нямаш къде да иде. Плашвах. Не, аз пак го подцених, ма. Дай да сме двамата топ. Само ще запаля и се връща. Roger that. Move it, move it. Мит има мина. Ти е към лонга, към стълбите. Още един май на лонг. Не дропа. Долу на мите, но много малко. И другия горе. Избяга. Да, знам други. А, може са бусни. Няма. Не мога. Няма не. Чакам, чакам, дай за. Тука бе. Тук е. Но дропа някой. Той е на малко последния. Трябва да е на малко последния. От всички ли сме с калашта? 8 асистенци. 4 хита, 94 човек. Човек, те сега ще бъдат такова жестоко еко, че те просто запалят и заръщат на всяка. Аз ще ги набия от сайда, да видя. Моя с скаут не играе, пак имам 8 асиста, не знам какво кажа. Да. Бутс. Иде чист. Оп, сори. Бомба, пред драг. Roger that. Ми. Даже не знам къде да е мърт. Това е до стълбището на мида. Един дропа падна, наполовина, вътре. Той е на лонг, май. Плаща на лонг. Аз съм техен мид, пазен бомб. Той е вътре там. В Dragon Lore. Под дропа. Да, точно от Dragon Lore. Даже мой бахнах му чак така, ще се е. Пушка вече. Това е рано, от там ще дойде. Яко.
тия наистина вече са отчаяващи, знае. Те вчера не знам. Те вчера бяха малко по-добри, май все пак. Спит хак. Incendiary, throwing fire. Grenade out. Deploying flashbang. Incendiary out. Няма никого. Laying down smoke. Напиште. Smoke. Да, лапса. Един на дропа. Не ми дера, не ми дера. Fire in the hole. Вас. Три на стена. Throwing fire. Да, на бето има един. Бире на мал. Deploying flashbang. Значи и тоа на мал. Grenade out. Flashbang. Чакай долу тек от нашата база и ще си имате оръжие. Let's go, let's go! Представи се. Laying down smoke. Incendiary. Throwing a grenade. Throwing flashbang. Ето да е направи кама, сега го усети, че няма да. Ще качи ме. Flashbang. Laying down smoke. Няма никой, няма никой. О, над там ти си. Throwing flashbang. На пет. Е, бомба. Бомба, бе. Counter-terrorists win! Ми идва сам някакъв тук с пистолет, че аз не ги разбирам тя. Те нямат хора с пари. Трите кокошки във вратата, как са наврели. Йоу! Взем първата, че не се пропочва то. Булшит. This is our fight. Begone. Hehehe. Sight. Yes. The guy's out. Come on, out. Бавай. Един на точка, един на камион. Двамата са на малко.
И то на бисайда и мина през наша цяла... А, зае. Да, бе, аз това се изненадах. Ще така ще направи. Да, ще бъде дропа. Там беше един, но там... Incoming... Дро. Ай. Мове! Е? Много ме интересува тия лампи тук, за какво се изложи на столите. Е, на удобно да маневрирам. Не бутуваш? На червена, на червена. Умря на точка. Един камък. Иди на лом и дропай, не знам. То сам. Вон шакалак. Как ще ми локне там, бе? 20 в 2. Той не знае като бе. Час 20. А, той не е бил на малко даже. То гръб как се... Е, Борис първи трябва да го отседне. Той... Той май не шам. А, ти вземе един дел. Че от викаш на червена, на червена. Не бе, той говореше за това на точка. Единът беше от мида в конектор си. Тие бе. Къде ще този? Май. Конектор на мал. Конектор на 10. Дропа. Конектор. Не дропа, бе. Уо. То се разиграе сега, което не е. Найс, спрей. Конектор на малко. Чакай, презареждам. До къща. Тя е много смешни. Уу, салти. Кво е това, бе? Салти. На моята резолюция даже не мога да прочета какво пише на тоя айтем.
that yacht.